Здравейте! Отново сме на прага на местните избори. Обръщам се към всички, свързани с община Аврен. И тия, на които им е близка земеделската идея, без значение на тяхната етническа принадлежност, за да ги поканя на откриването на клуба на Политическа партия Обединени земеделци на 24 май 2015 година в село Аврен. Изборът на датата е послание и шанс за община Аврен, защото това е вашия шанс за работа, шанс за връщане на децата ви по изоставените домове, по прашните и разбити пътища и улици до входа на Аврен, където майката чака своите синове и дъщери. Това е шанс за справяне с ежедневните и злободневни грижи, свързани с безработицата, липсата в бита на всяко семейство на неща от първа необходимост, за борбата с корупцията, бюрокрацията и шуробаджанащината. Страха за насъщния, липсата на работа, ниските заплати и безработицата са моят мотив да бъда днес тук. Като бивш арендатор съм бил в лапите на неграмотни и бюрократични решения, свързани с администрацията, водещ след себе си проблеми години наред. Свидетел съм на много обещания и на равен по брой разочарования. В тази община много често съм посрещал изгревите и залезите. Моят мотив да бъда тук днес е проблемите на хората, проблемите на общината, свързани с безработицата, борбата с бюрокрацията и шуробаджанащината. Познавам добре стотици хора и техните болки. Екология, инфраструктура, образование, здравеопазване, създаване на здравословна почва за привличане на инвестиции. Това са моите приоритети и цели за община Аврен. Проява на върховна арогантност е липсата на проекти на община Аврен, свързани с възможности на структурните европейски фондове. Защото ние отдавна сме част от Европа, но положението към настоящия момент в общината не кореспондира с европейския облик, европейския живот. Да бъдем европейска община, да върнем децата ни, да използваме природните и културни ценности, постижимо е.